Следва възстановката "Посрещани градинари от Горбет". Да заповяда господин Чанев и отец Петър да посрещнат градинарите. Чакани, градинари, чакани! Градинарите щастливи ли са? По колко булки ви чакат? А сега нека да чуем и газдата какво са спечелили горбечиите и на кого какво ще дадат. Добре дошли, градинари! Как пътувахте? Газда, пайовете, разделихте ли ги? Да. Раздали. Своите жени. Добра ли беше реколтата? Реколтата е добра. Пари взехме и се върнахме благополучно при своите си жени и деца. Добре сте дошли. Благодарим. За църквата, за децата. За кметството давам 1000 лева. Благодаря. За църквата давам 200. За училището 200. За читалището 300. За мой по-добре да стане за до година. Добре. До година. До година, живот и здраве, пак ще отидем. Булките чакаха ли ви? Булките ни чакат, някои даже са и бремени, тъй че не знам кой ще раждат. Още веднъж, добре сте дошли на добра сполука и да ги харчите със здраве и много берекет. Благодаря ви. Дошли. Дай на нас малко пари, ме! На вас бомбонче, нали ви дадат? Оло, дай на нас пари! Айде. Дай на нас пари!
А сега предлагам да се насладим и на следващата изненада на днешния празник, като поканя на сцената усмихнатата, прекрасната и талантлива София. Моля, аплодирайте силно специалният ни гост на празника на градинарската чорба в Златарица, певицата София. Здравейте, златарица, за всички от мен. Честит празник на градинарите. Надявам се винаги да сте така усмихнати и да се забавлявате така добре. Сега ще направим някои хубави песни. Надявам се всички да играете, всички да се забавлявате.